така ти ме работа? Моля да ми го завториш това. Чакай малко, чакай. Как така ти ме Ами го работа? завтори това. Да, ще го затворя. Може да ти е смешно. Но ще ти кажа, стига кряска, стига... Ау, ау, ау. Как още не ти е паднала... Знаеш какво ще ти кажа? Не знам. Ако мисля, че аз знам, значи жесток жулес. Знаеш какво ще ми ти кажа аз? Колко чети, бе! Ти е останала. Не мога да разбера, защо се смее. Как просто да се наслаждаваш на живота. Узо Паралия.